Внимание, огромно национално предателство. Предателите ще инсталират ядрена бомба в България. Това е новия реактор. Всъщност това е стара технология. Компанията Westinghouse фалира заради този реактор. Всички страни в Европа го отхвърлят, като изключително опасен. В САЩ се опитват да го пуснат и има огромни проблеми. Заради това Westinghouse фалира и е изкупува акционерен фонд. Реактора АПА-1000 е ужасно опасен. Някои го наричат ядрена бомба. Спестено от всичко. От дебелина на обшивката до системи за сигурност, които не са дублирани няколко пъти спрямо стандартите. Тоест, соросоидите ни пробутват ужасно опасен, отхвърлен от много страни реактор. Какъв е други огромен проблем? Ядреното гориво на Westinghouse също е несигурно. В Чехия, например, то беше върнато като непригодно. Други огромен проблем. Отработеното ядрено гориво ще се пази в България. Соросоидите превърнаха България в ядрено обонище. Как става това съхранение? Първо, отработеното ядрено гориво кисне в басейни, при което при всяко земетресение, при всяко наводнение, радиоактивна вода може да зарази половин България и да я направи пустиня. Какво ще стане при война? Само една обикновена ракета върху тези хранилища и България става необитаема за няколко десетки милиона години. След това хранилищата, земетресения, пропадане на земни маси, всичко това може да ги разруши и да зарази подземните води на България. А както знаете, те са свързани в мрежа и затова в България има толкова минерални извори. Какъв е процента шанс да не пострадаме? Абсолютно никакъв. Затова, хора, борете се. За себе си, за живота си, за децата си, за България. Да спрем това предателство и безумие. Всъщност, трябва ли ни ядрена централа? Не, разбира се. За 10% от цената на ядрената централа може да направим геотермални, които са ефтини, безопасни, могат да се строят в градовете или до градовете. Премахва се нуждата от далекопроводи. Елиминира се шанс от аварии и прекъсване на захранването. В случай на война са безопасни и трудно унищожими. И градовете ни няма да останат без енергия. До кога ще бъдем малумници да позволяваме на предатели да ни унищожават? До кога ще бъдем безгласни робски говеда, чакащи за коление? Да се обединим и да си върнем България. Време е.